че е ясна структурата на бъдещата национална детска болница. Това заявиха служебния премиер Димитър Главчев и здравния министър Галя Кондева. А теренът, на който ще бъде изградена тя, ще бъде окончателно разчистен следващия месец. В същото време, за седма поредна година, хиляди българи се включват в инициативата Капачки за бъдеще, за да бъде купена жизнено важна апаратура за детски отделения в различни болници в страната. Кога детското здравеопазване ще стане приоритет за държавата? Репортерите на Нова по водещата ни тема започваме с Мия Димитрова и последните новини около бъдещата национална детска болница. Мия, разкажи ни. Здравейте, намираме се на терена, на който след няколко години се очаква да бъде изградена Националната детска болница. Така изглежда той към момента. Неговото разчистване започна през юни тази година. Очаква се на 15 ноември да приключи, като вече от вчера има утвърден план и структура за това какъв ще бъде капацитет и колко отделения ще има в нея. Планирано е да има 26 отделения с две повече от първоначалните планове. След това предстоят и още стъпки, докато започне и същинският строеж на болницата. Планирано е той да започне през юни 2025 година и да завърши през 2028 година, ако обаче всичко е наред, защото, както знаете, тази национална детска болница я чакаме вече няколко десетилетия. Хубавото е, че вчера е бил прият плана за структура и капацитет на болницата, който включва 400 места и 26 отделения. 26 клиники, допълнителните структури, за които така убедихме консорциума, че за нашето здравеопазване те са важни, са необходими, именно детската психиатрия, генетичната лаборатория, нуклеарната медицина и физиотерапия и рехабилитация. За да дадем ускорения линеен график, ние сме предвидили съответните закъснения, включително обжалване в КЗК, включително минаване през вас. Значи, ние имаме над 1000 служители на тази болница, които как ще бъдат финансирани, нали, какви ще бъдат техните заплати. Един от проблемите, който спомена министър Кондева за липсата на медицински сестри, голям фактор за него е и заплащането.